Депутатите гласуваха на второ четене текстове в Закона за горите, уреждащи ползването на дървесина и недървесни горски продукти. Според народния представител от Атака Павел Шопов, тези промени са изготвени заради ДПС. Фирмите на етническата партия, които държат дърводобива, ще разполагат с повече пари. Няма да се внася нищо в държавния бюджет, отбеляза националиста. С закона се въвеждат изменения на разпоредби, свързани с осъществяване на горско-стопански дейности и по-конкретно на залесяването. До момента, според Министерски съвет, е налице непълнота в Закона за горите по отношение на субектите, които могат да възлагат и извършват залесяване. С настоящите промени се дава възможност това да се прави от учебно-опитни горски стопанства и от специализираните звена на Изпълнителната агенция по горите. С новата редакция всички фирми, регистрирани на територията на дадена община, могат да участват в процедурите като местни търговци във всички държавни и горски дружества. За този закон навсякъде гласувах или против, или не гласувах, или въздържали се, което разбира се е против. Никой в залата, накрая да си го кажем, не каза каква е истината и сигурно и от БСП не можаха да разберат. Целият този закон беше направен заради ДПС. Да, сега ми ръкопляскате от ГЕРБ, но не го казахте, включително и госпожа Танева, която донесе вода от 100 кладенеца, не от 10 и 9, а от 100 кладенеца. И това трябваше да стане ясно на всички, защото ДПС е влезнало в горите в началото на тройната коалиция и от тогава не е излизал. Въпреки че ГЕРБ се опита да влезе малко в горите, не успя. Тогава смени само 6-мата шефове на горските дружества. И така, с този закон най-важният текст беше за така наречените фондове, не внасяне на пари в държавния бюджет, за което трябваше да бъде тук и министъра на финансите, който министър на финансите трябваше да каже съгласен ли е да се лиши от тези пари или да не се лиши. И така, едни фирми на ДПС, които държат горските стопанства, държат сечта, държат дърводобива, сега ще могат да разполагат с тези пари. Господин това Шопов, да го знаете и вие, колеги. Каква е връзката с наименованието на заключителната разпоредба? Да, точно това. Някои неща могат да се кажат по този начин, без връзка с наименованието на раздела, защото тук проблема е много по-голям. Тук връзката е не с наименованието на раздела, връзката е с ДПС. Благодаря. Предлаганите промени няма да окажат пряко или косвено въздействие върху държавния бюджет, тъй като те са в рамките на приходната част на бюджета на Изпълнителната агенция по горите.